Със семена, когато са били във Вавилон, си показал по-светли от ония, които са били хранени с изкуствени аз. Само се благи и царю, благослови. И тези, които ще вкусват от тях, нека да бъде за тяхно, душевно и телесно здраве. И тъй благи и Божие изпълни всички молби на тия, които извършват този спомен, нека той да им бъде за спасение, дарува им наслаждение с твоите вечни блага, заради молитвите на пречистата владичица наша Богородица и Преснодева Мария, на свети Николай, чиято памет честваме днес и на всички твои свети, защото ти си, който благославяш и освещаваш всичко Боже наш, затова прославяме тебе. Безначалният Отец, Пресветия, благи и животворящ твой дух сега, винаги, во веки веков. На Господа се помоли. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже, който си благословил пет хляба и си наситил с тях 5000 души, сам благослови този хляб и тази риба. И ги умножи в този дом и освети верните, които ще вкусват от тях, защото си свят сега, винаги и във веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, оповане наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ние и пресме във веки веков. Христос истини Бог наш, молитва ми пречисти и препорочни святия Своя Матери, преподобних и богоносних Отец наших и всех святих, помилуй ти спасет нас всеко благ и човеколюбе. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин.